За щастие, този прякор беше доста тъп и не се задържа във времето да ме наричат така. Но смятайте ли колко нелепо съм изглеждала при положение, че даже какичката не се издържа и се разсмя. Аз обаче след това унижение се амбицирах и започнах всеки ден да репетирам вкъщи по ход. Дойде деня на самия конкурс, всичко мина супер бързо. Сутринта като по чудо майка ми направи прическата супер добре, а походката вече бях с доста по-голяма увереност. Когато излязох на сцената, направо не знаех къде се намирам, но въпреки това се представих доста добре. Даже какичката, която стоеше пак отстрани, този път ми кимна одобрително. Когато приключиха дефилетата ни, абсолютно всички участници ни наредиха в една редица отпред на сцената и започнаха да викат победителите по имена. Обаче аз бях толкова горда от себе си, че не се бях изложила и никой не ми се беше смял, че толкова се разсеях и буквално спрях да слушам, докато обявяват победителите. Но